В следващите минути ще коментираме новата мярка, насочена към малките и средните бизнес потребители, които от 1 юли излязоха на свободния пазар. Тогава той се отвори изцяло за небитовите потребители, което предполагаше, че всички тези фирми трябва да си намерят доставчик. За съжаление обаче голяма част от тях не са успели да го направят. Това са 41% от компаниите и така са отишли при доставчик на последна инстанция. По темата включваме Елеонора Неголова, председател на Националното сдружение на малкия и среден бизнес. Здравейте, госпожо Неголова. Здравейте, добро утро. Енергийна помощ за малките и средни предприятия. В същото време обаче председателят на КЕВР, доцент Иван Иванов, заяви, че се надява тази мярка в подкрепа на бизнеса да влезе в сила от 1 ноември. Тук въпросът е в такъв случай, кога най-рано затруднените компании от по-високата цена на тока биха могли да получат помощ и реалистична ли е тази дата от 1 ноември да влезе в сила мярката? Ами това е извън възможността да бъде повлияно от страна на малкия бизнес. Както виждате, са решения на институциите. А всъщност да се надяваме, че би влязла максимално по-рано, тъй като новата цена ще бъде определена през януари. Така че хоризонта, в който би действала една такава мярка, е доста кратък. И в този смисъл малкият бизнес би трябвало сега да започне да направи едни стратегии за следващата и последващата година, тъй като е ясно, че цената на енергоносителите ще се покачва в този краткосрочен период и трябва всеки един от нас да направи своите стратегии за развитие, дали ще се преструктурира, дали временно ще спре работа, дали ще търси диверсификация. Изобщо много въпроси се появяват пред малкия бизнес точно сега. В какво се изразява тази държавна подкрепа? Как малките фирми и средните биха могли да се възползват от нея? Какви ще бъдат условията? Ясни ли са? На този етап все още няма пълна яснота. Основно се говори за размера на тази помощ, която ще бъде определена за мегават час. Но всъщност тази подкрепа би била само една глътка въздух по отношение на размера на разходите, които така или иначе ще възникнат за малкия бизнес, защото освен енергията, в момента за всеки един от нас се натрупва кумулативно напрежение по отношение на всички видове разходи, които касаят нашата икономическа дейност, тъй като знаете, цената на електроенергията влияе върху суровини, материали и вече новите цени са факт. Всеки един от нас ги вижда и на рафта в магазина. Така е, да. Така че в случая за всички би трябвало да светне една така алармираща лампа, че ситуацията наистина е така много важна от гледна точка на параметрите за развитието на всяка една от нашите компании в следващите месеци. Даже бих казала 1-2 години. И тук идва момента, доколко малкият бизнес има капацитет сам да се справи в така осмислене на процесите и преценка как трябва да реагира. Ами вие казвате, че трябва да се предприемат различни стратегии, обаче може ли пък всеки един тип бизнес да си позволи някаква трансформация, така че да оцелее в такива условия? А истината е, че тези, които не успеят да си го позволят, всъщност ще бъдат принудени да затворят временно своята работа или пък трайно да се откажат от икономическа дейност и да търсят реализация на пазара на труда. Това са едни тежки решения, които ни очакват. И аз за това споделям, че в Националното сдружение на малки и среден бизнес ние вече имаме запитвания дали наши експерти са на разположение, за да консултират колеги, които не могат да преценят как да реагират, тъй като натрупването на различни нови видове разходи към техните калкулации водят до цени, които те виждат, че пазара не може да поеме. От друга страна, не могат да спрат веднага работа, тъй като имат поети ангажименти по договори, отделно имат наети хора. Изобщо въпросите, които трябва да бъдат решавани в следващите месеци, са доста. За съжаление, това се случва в началото на студения период на годината, когато по принцип малкият бизнес има увеличаване на разходите, така че действително няма как да си затворим очите пред това, което ни очаква. Ще има един сериозен процент по наша вътрешна оценка за наши членове, около 20% минимум, ще спрат икономическа работа в следващите 2-3 месеца. 20% казвате? Да, това са сектори, които са свързани примерно с предоставяне на някои услуги,
основно ще се забележи в търговията на дребно. Даже вие, ако погледнете на вашата улица или във вашия квартал, ще видите, че вече се освобождават магазини. Ами забелязвам такава тенденция в интерес на истината. А от тези 20% според вас и според статистиката, каква част биха пък спрели дейност за винаги? Ами, нека да видим каква е статистиката официалната на Националния статистически институт. Всяка година се увеличава процента на фирмите, които обявяват, че нямат икономическа дейност, не подават годишни данъчни декларации. И всъщност чрез този измерител най-сигурно ще се види след време колко са тези фирми. Обикновено тази процедура се ползва от малкия бизнес, за да не се обявява фалит или пък да не се търси вариант за ликвидация, тъй като българското законодателство е доста тромаво. Тези процедури са освен дълги, трудни и скъпи. И поради тази причина, особено микропредприятията, които нямат специализирани звена, юристи и така нататък, предпочитат да се възползват от процедурата, че спират икономическа дейност. И всъщност за какъв период от време зависи от конкретния предприемач, доколко той ще може, нали, във времето, в което спре дейност, да преосмисли своите ресурси, да види дали може да започне наново. Така, това са едни процеси, които ще наблюдаваме тепърва. Казахме в началото на нашия разговор, че над 40% от компаниите са отишли при доставчик на последна инстанция. Каква част от тях биха могли да се възползват от държавната подкрепа и каква част няма да могат да го направят? Ами според нас една малка част ще се възползва, защото всъщност този процент, 41%, е индиректен показател за това колко от много от малките предприятия всъщност не могат да изработят някаква стратегия и да се ориентират в ситуацията. Това, между другото, е резултат и един хроничен системен проблем на българската бизнес среда. Ние сме единствената държава в Европейския съюз, която няма национална мрежа от бизнес центрове за подкрепа, които примерно да бъдат разположени на 50 до 60 км разстояние и да можеш да се обърнеш към тях, за да получиш някаква експертиза. И ето един показател, който виждате, много директно показва колко малки бизнес няма време да планира, не може да изработи някакви стратегии, камо ли написани, за да вижда как да се движи в следващите периоди от време по някаква пътна карта. И това е един резултат от работата на автопилот. Сега колегите разбират какво им се случва. Може би тази помощ, която за някой от тях ще бъде възможна и ще се възползват, е просто една много малка глътка въздух и този определен период от време. За какъв период от време ще могат да си поемат тази глътка въздух? Ами зависи от регулатора за колко време ще решат, че могат да я прилагат и как ще се договорят с тези доставчици на енергия, от които може да се поеме ресурс от свръхпечалбите, нали, преразпределянето всъщност на ресурса. Така че предстои да видим, освен това не са ясни условията, при които може да се ползва тази подкрепа, така че много е важно да се видят и другите мерки, които трябва да съпътстват целият този процес, защото само тази енергийна помощ, пак казвам, няма да реши проблемите на малкия бизнес. Тук трябва да се направят предложения за мерки от новото правителство, не знам дали служебното ще има време за това, а по отношение на задълженията на малките фирми към фиска, трябва да се мисли в тази посока, защото те се натрупват. Много колеги споделят, че не могат да се издължават на време, това ги затруднява допълнително. Кумулативно с ангажиментите им по кредитите, това ги задушава. Сега, да, това е и другият ми въпрос. Как ще се отрази политическата обстановка у нас и липсата на редовен кабинет? Ами ще се отрази в това, че ще закъснеят редица мерки, които биха били възможни да се вземат, ако имаше едно редовно правителство. И да се надяваме, че в бюджета, който е за следващата година, ще бъде предвидена специализирана подкрепа по размер на бизнеса, защото сега в момента мерките не отчитат спецификата на микропредприятията, които реално са 80% от фирмите. Защото във всички икономически изследвания и принципите, които са залегнали в акта за малките и средни предприятия, най-големия документ, висшия документ на Европейския съюз за този сектор на икономиката, всъщност казва, мисли първо за малкия, т.е. трябва да се прави оценка на въздействието на която и да е мярка и на каквито и да било нормативни ограничения или подкрепи през призмата на това как ще се отрази на микропредприятията, защото те са едни специфични икономически организми, които се различават много от
малките, средните и големите предприятия. Така че действително да се надяваме, че ще има в новото правителство така компетентен екип, който да приложи подобни подкрепещи механизми. Вашите експерти какви работещи предложения биха отправили на малки и среден бизнес в тази обстановка? На първо място ние смятаме, че трябва да бъдат направени секторни мерки по отношение на тези икономически отрасли, където се виждат най-големите проблеми. Например, трябва да се предвиди специализирана подкрепа за земеделските стопани, особено за малките земеделски стопанства, където да бъдат таргетирани и животновъдите, и земеделците. Трябва да има конкретна подкрепа за тези хора, които реално в този период, който предстои, ще изпитат страхотни затруднения. Другото, което смятаме, че трябва да има осмислене на една данъчна ваканция по отношение на микропредприятия. Това е нещо, което не се е обсъждало до момента, но според нас трябва да бъде в фокуса на политиците и да се търсят решения в тази посока, защото това е един от проблемите, който на този момент не се забелязва. Типичният пример, който слушахме в последните месеци за фризьорския салон, всъщност сега като погледнете неговата дейност, където електроенергията е един основен разход, вече се изравнява с размера на и почва да става близък до размера на възнагражденията, които трябва да се плащат. И тук вече почва дилемата на конкретния собственик или предприемач на този обект. Как да продължи, да влезе ли в сивата зона? Mm-hmm. Знаете, че нашето общество всъщност няма интерес да търси увеличаване на размера на опериращите в сивата зона, т.е. това трябва да бъде в фокуса на вниманието и в определенето на мерките. Освен това, стартирането на схемите по новите оперативни програми трябва да бъде засилено, смисъл по-бързо да бъдат обявявани, обслужването на спечелените проекти, мостовото финансиране. Има много мерки, които трябва да се предприемат, защото ако погледнете сега и направите една справка, в медийното пространство основно се говори за мярката 60 на 40 и за това, че Българската банка за развитие е дала гаранции на няколко схеми, които минават през търговските банки. Но това не са панацеи, които да решат проблемите. Всъщност работа на парче. Имаше ли информационни кампании, насочени към бизнеса, които да напомнят за сроковете и за условията за излизането на свободния пазар? Не беше достатъчна информацията. Това е абсолютно категорично. Освен това не бяха ясни условията, при които става това включване в свободния пазар. Именно поради тази причина и доста от колегите не можаха да се ориентират какво се случва и какъв процес тече. Това е една коренна промяна в достъпа до електрическа енергия. Така че, според мен, една такава нова кампания, която да ориентира потребителите в сектора на малките и средни предприятия, наложителна. Още повече, че този процес, за да може да бъде финализиран, изчистен и да влезе в така нормалното ценообразуване на стоките и услугите, които произвежда този сектор, е изключително важно. Аз се надявам, че това ще се случи заедно с обясняване на мерките и за подкрепа, които очакваме да бъдат предложени. Освен от високата цена на тока, малките и средни предприятия продължават да бъдат притискани от пандемичните условия, четвъртата вълна на COVID-19. Как са заложени малките и средни предприятия в плана за възстановяване на устойчивост, който се надяваме пък да бъде и внесен скоро в Еврокомисията, така че към нас по-бързо да дойдат и средствата за подпомагане на бизнеса? Ами там са предвидени мерки, в които има смесени инструменти за подкрепа и чрез грантово финансиране, и чрез кредитиране. Но това като подкрепа най-рано ще дойде след година, тъй като самия план още не е внесен. Да. След което трябва да бъде одобрен, след което да могат да почнат, нали, да се отварят различни покани за отправяне на предложения, които да бъдат оценявани, съответно финансирани. Така че паралелно би трябвало да се работи според мен по остатъчните ресурси, по текущите оперативни програми и да се търсят резерви, да се оптимизира работата на националните фондове. Знаете, че Държавен фонд Земеделие, той разпределя не само европейски пари, той работи с национален ресурс. Има и други фондове, които биха могли да бъдат активирани. Така че да се направи една синергия в подкрепата, докато започне да работи този национален план. Тъй като все още, както казах, той не е
нито внесен, нито одобрен от Европейската комисия. Така е, следим обаче тези теми и вашите проблеми. Много благодаря за включването. Елеонора Негова, председател на Националното сдружение на малкия и среден бизнес за енергийната помощ към малките и средни предприятия.